Tasi, tu dio sad vidu, tam je čeka. Va, tenemos, vive tan. Wasting your time. Billy Grios. No sé si hubo una de las... No, no, 80% aquí. The strongest defense is a swift and decisive offense. Абе, знаеш ли, че на фармата и на всички такива се увижда, докато се ровват ним 10 по събилите? Я го бия. You haven't exactly impressed me today. Да, може си го вземе с гъмай. Абе, поди бръгай се там, други лъчи ги опорвам. Perhaps I've misjudged the situation. We don't need the enemy. Your plans have come to ruination. Damn, Alex, damn, damn. Depends on your point of view. Ох, не. That is not just the Jedi way. Айде, айде, я ще се пусна майнига. Ето така. Гучи, гучи, майнига. Гучи, Версаче. Много помня. Бай, а не, ето бе, тук, тук, тук. Да, бе, пукам.
Не, не мога да ги видя, изезнах, изезнах. Не мога да ги видя. Не виждам от тука, къде си настанал, погледни. Не мога ли да прецениш? Не може. Я го доля бе, бедър. Беги. Ew. Ew. Menzies. Period. The little green frog. The radioactive frog. Кои са? Кулю! Кулю и мол! Я го тук мога под мене, бе. Буи, буи! Буи, буи!